В края на месец април предстои промоцията на вторият самостоятелен албум на известната наша изпълнителка Лия. Лия, какви са песните във вторият ти албум? Първо искам да кажа здравейте на всички, които ме гледат от среща и след това отговарям на твоя въпрос. Какви са песните във втория ми самостоятелен албум? Ами, като си вземете касетата и като ги чуете, ще разберете. Това в кръга на шегата, разбира се. 8 неща съм включила в него. 3 балади и 5 по-бързи, повече данс парчета, отколкото фолк. Ако някой мисли, че втория ми албум ще чуе типичната чалга, може би ще се разочарова. На мен ми харесва, но повече ще коментирам, когато вече албума наистина се чуе и от вас. Така че това е в общи линии от мен. Толкова млада, а една от вече утвърдените изпълнителки на аудио-видео. Какво още можеш да искаш в личен и в професионален план от живота си? Първо, не толкова млада. И второ, съм една от, да не кажа първите, но все пак една от първите изпълнителки във фолка, с които Ара започна работа преди 3 години, може би. Бяхме едни от първите, които подписахме договор с Ара. Искам да кажа нещо повече относно работата, която вършим тук и взаимоотношенията с фирмата, разбира се. Имахме доста трудни моменти, може би взаимни разочарования, но в общи линии, особено в последно време, нещата върват много добре. Много съм доволна от дейността, която фирмата развива и начина, по който работи с мене. Загриженост, професионално отношение. Не мога да не благодаря специално на Ненчо Касъмов. Това е един от съпрезидентите на Ара Аудио-видео. Музикалният продуцент всъщност на албума ми. Това беше човека, който избира песните. Това беше човека, с който заедно коментирахме какви ще бъдат текстовете, музиката и така нататък. Така че доволна съм. Предполагам, че ще работим и за бъдеще с нея. А понеже виждам, че имаш и нов имидж, на какво се дължи това? Нов имидж, силно казано. Промених цвета на косата си, промених дължината на косата си. Иначе в общи линии съм си същата, просто съм Лия. На какво се дължи? Въпрос на временно настроение. Просто реших, че ми писна да бъда с черна коса, с дълга коса, с чупливи букли около мен и така нататък. И реших, че трябва да бъда малко по-различна. Промених малко нещо от себе си. Как преценяваш своето място сред останалите поп-фолк изпълнители? Какво да ти кажа? По принцип, за всеки има място под слънцето. Уважавам колегите, с които работя. Може би съм една от малкото изпълнители, която поддържа прекрасни взаимоотношения с почти всички мои колеги. С тези, с които се познавам, разбира се. Контактувам добре в професионално и в лично отношение. В смисъл, с много от моите колеги съм много добра приятели. Така че, как се намирам ли? Мисля, че достойно. А техни песни слушаш ли на твоите колеги? Разбира се. Все пак това е моя професия, така че се интересувам какво става около мене, какво правят другите мои колеги, колежки, как се справят, на къде върват нещата, как се променят в стилово отношение, в музикално отношение и така нататък. Така че, да, чувам всички нови продукти, които излизат, интересувам се от тези неща, въпреки че погледнато реално, това го правя от професионална гледна точка. Много пъти ми задават въпроса дали вкъщи, като почивам, слушам такава музика непрекъснато. Тогава предпочитам да слушам нещо по-друго, нещо от типа на Шаде, Уитни Хюстън, нещо такова. Работех с доста хора, текстописци, трябва да спомена и да благодаря на Надежда Захариева, да благодаря на Вили Терзийска, това е едно младо момиче от Благоевград, което ми написа един много хубав текст. Освен това работила съм с Любо, ще ми извини, така и не мога да се спомня второто му име. А като композитори също разнообразие. Имам много неща, направени от моя колега Краси Пешев. Имам няколко неща на Борето Чакъров, имам няколко парчета на Бойко от Studio City. Разнообразие там.
така че мисля, че албума ми няма да бъде монотонен и еднообразен. Ще има за всеки го по нещичко. А какво е пеенето за тебе? Творчество, конкурентна борба или удоволствие? През всички случаи удоволствие. Винаги съм обичала да пея. Хоби, удоволствие. Никога не ми е тежало и никога не съм мислила, че пеенето е професия за мен. В смисъл професия не съм го приемал като нещо еднообразно, еднотипно, което вършиш по задължение. Винаги съм го вършила с удоволствие, обичам много да пътувам, обичам да пея, обичам да радвам хората около мен. А мислиш ли, че поп-фолка е комерциален жанр? Комерциален? Ами първо, какво е комерциално? Комерциалното за мен е нещо, което хората в момента харесват. И след като поп-фолка е харесван и слушан, значи наистина е комерциален, естествено. А как се виждаш след 10 години или за тебе е по-важен настоящият момент? О, разбира се, че е по-важен настоящия момент. Въобще не си мисля какво ще стане след 2 седмици, пък да не говорим за 10 години. Не, въобще не съм се замислила за толкова далечно бъдеще. Живея с настоящето, творя с настоящето. Въобще, живея за мига. И накрая искам да... едно пожелание за твоите фенове да отправиш, може би, в кабелните телевизии. Какво да ви кажа? Мили хора, има много тежки дни, така че усмихвайте се малко повече, за да минават делниците по-лесно, за да се справяте с трудностите по-лесно. Нека с песните, които пеем за вас, не само аз, но и много мои колеги, облегчим ежедневието, трудните моменти и бъдем съпричастни във вашите празници. И нека когато ви е тъжно и весело, слушате нас и по този начин живеем с вашите грижи, вашите проблеми и вашата радост. Обичайте се и още веднъж от мен усмихвайте се по-често.